Нискоквалифицираните работници няма да се нуждаят от визи за Великобритания след края на преходния период след Брекзит, съобщиха от Даунинг Стрит. Правителството обаче призова работодателите да не разчитат на евтин труд от Европа, а вместо това да инвестират в задържането на кадри и технологичното развитие. От Вътрешното министерство на острова съобщиха, че след 31 декември европейските граждани и тези извън общността ще бъдат третирани по един и същ начин. Според опозиционната лейбъристка партия, цитирам, враждебната атмосфера в страната ще отблъсква желаещи да работят там. Според вътрешния министър Прити Пател пък е точно обратното. Новата система означава, че в страната ще идват да работят най-умните и кадърните. Желанието на управляващите е намаляване на цялостната миграция към Великобритания, като идеята е това да стане чрез въвеждането на точкова система. Според плана, чуждите работници, които искат да работят там, ще трябва да говорят английски и да имат предложение за квалифицирана работа с одобрен спонсор.